е моята амбиция. Ще бъдат домакинствени, разбира се, от нас. Ще имам честта да бъда домакин на тези пленарни заседания. Дневния ред предлагаме да се определя от ротационния председателстващ, след като той съгласува, естествено, своите виждания с останалите. Молбата ми е да работим максимално опростено, улекотено, без излишни формалности, да не се формализираме за кворуми, реплики, дуплики. Нека да работим в един конструктивен дух, нека да работим като хора, които са от една и съща страна на бариерата, на барикадата Лапсус, и наистина да отговорим на обществените очаквания. Секретарията ще бъде осигурен от Министерски съвет. Администрацията на Министерски съвет, ние имаме готовност да подпомогнем техническата подготовка и работата като цяло на борда. По отношение на публичността, знаете много добре, че ще се излъчва по интернет работата на борда, ще има публикувана стенограмата, между другото днес го казах и сутринта. Достъпа до информация е очевидно ключов подход, както в моята работа като министър-председател, предлагам наистина да бъде и ключов подход и на работата на борда. Следователно, ако ми разрешите да не губя много време, бих искал да бъдем концентрирани, да бъдем динамични в решенията, които предлагаме, без формалности, структуриране, без прекомерно сложна вътрешна организация и някакви административни спорове. Това не е държавен орган, който би бил примерно регулиран като действие и регламентиран като действие на основата на съответен формален акт, закон или ПМС или каквото и да било. Важно е бордът да започне своята работа. Грепавините ще бъдат отстранявани в движение. Ще успеем да го направим, ако все пак имаме минимално доверие помежду си. Успешната работа на този борд зависи изцяло, и държа да подчертая това, от вашата добра воля, от конструктивността, от добронамереността на нашата така нагласа обща и, разбира се, чувството ни за отговорност. Не може да няма, разбира се, въпросителни. Аз смятам, че ние ще ги изчистиме в хода на работата, тъй като аз, разбира се, споменах, че тук присъстват преди всичко неправителствените организации. Държа да подчертая, че ние имаме между нас и двама така топ експерти, хора, които аз изключително много уважавам. Благодаря им и като министър-председател, а също така и в личен план, за това, че приеха да бъдат сред нас. Техният принос ще бъде изключително полезен и между нас казано незаобиколим. Едно е сигурно, че участниците тук са по един от организация, няма осъждани, няма висящи дела. Хора, които са с безупречен, бих казал, така морален интегритет. Действително, хора, които са сами по себе си критерии за обективност и честност, както казах и от самото начало, и които нямат участие в изборния процес. Бих искал в самото начало на нашата работа да напомня, че имаме един проект на правила за дейността на гражданския борд за свободни и прозрачни избори. Този проект е изключително упростен, както на самото начало подчертах. Той е буквално две страници и половина. Бих искал, ако нямате нищо против, да започнем да обсъждаме, да обсъдим съдържанието на този документ. Надявам се, че той е раздаден на всички. Има ли някой, който го няма, независимо, че по имейл беше разпратен? След като всички разполагат с него,
Предлагам ви да пристъпим. Моля? Предлагам да пристъпим към обсъждането на тези правила, но естествено, преди това бих желал да дам и думата на всеки от вас, който има желание да сподели нещо, да допълни нещо към това, което споменах. Дами и господа, имате думата. Заповядайте. Да се представя, Карин Славов, изпълнителен директор на Асоциация Прозрачност без граници. Господин министър-председател, уважаеми господа и дами министри, уважаеми колеги, благодаря за възможността да кажа няколко думи как и защо чувстваме присъствието на нашата асоциация на тази платформа. Най-напред да поздравя за добрата и интересна идея. Тя определено е иновативна. Радвам се, че тя претърпя своята еволюция. Своята еволюция от идея за орган към и орган, в който участниците са номинирани най-вече от гражданския сектор през политическите партии. Нещо, с което ние трудно бихме могли да се съгласим до днешния формат, в който принципа на участие е в зависимост от факта на регистриране на наблюдатели в предходните избори и в изборите през 2013 година, далеч по-приемлив формат. Как и дали този формат ще работи, струва ми се, трябва да докаже със своите действия. В контекста на дейността на Асоциация Прозрачност без граници, която ще наблюдава активно дейността на цялата изборна администрация в широкия, в тесния смисъл на тази дума, разбира се, този формат изборен борд също ще бъде обект на оценка, така че струва ми се еднозначно не може да бъде оценен днес. Благодаря ви, ще взема участие по-нататък в хода на дискусията конкретно. Благодаря. Мога ли да взема повод от това, което ми казвате, за да ви благодаря за това, което ми изпратихте като проект на обществен договор за провеждането на свободни, честни и демократични избори в България. Особено съм чувствителен на този жест. Прочетох го три пъти. Няма нито една сричка, под която аз лично да не бих се подписал. Дори ще отида по-далече. Искрено изразявам в личен план, естествено неангажиращо, изразявам така надежда, че под този обществен договор биха се подписали всички участници в изборния процес. Вие знаете, че една част от тези ангажименти са по-скоро наши, нали? Организирането на избори, които да бъдат свободни и демократични, но по отношение на честни трябва да си споделим малко отговорностите и с участниците в изборния процес, т.е. с политическите партии. Те там също ще имат едни много големи ангажименти, тъй като за да могат да бъдат проведени честни избори, трябва такава да бъде нагласата и на участниците. Следователно, този проект на обществен договор е изключително, за мен лично, изключително интересен и бих бил щастлив наистина да успеете наистина да убедите участниците в процеса да се ангажират с него. Благодаря ви, такава е нашата надежда. Утре очакваме немалка част от политическите партии да се присъединят към мен. Колеги, ако нямате... Прощавайте. Професор Константинов. Понеже обсъждаме в момента правилата за дейността на борда, бих добавил в края на всяко заседание, освен стенограмата, разбира се, която се води, да излизаме с някакви обобщения, изводи, препоръки към съответни държавни органи и така нататък. Защото това ще бъде всъщност концентриран израз на това, което сме правили. Пак повтарям, стенограмата съдържа 100% от информацията, но трябва да наблегнем на определени неща. Аз даже мисля, че след това първо заседание ще има конкретни предложения, аз повече направя няколко. Така че това да бъде просто някакси записано и тук. Освен стенограма, борда приема първо да кажем някакъв отчет за това, което е свършило, примерно, и за събития, които са настъпили през седмицата, и обобщени изводи от резултат от обсъждането в борда. Благодаря. Единственото ми притеснение,
нямам нищо против, казвам ви го директно. Единственото ми притеснение е да не започнем да губим време и да не инициираме полемика около редактирането на заключенията. Аз съм по професия дипломат и мога да ви кажа, че обикновено преговорите отнемат по-малко време, отколкото редактирането на резултатите от постигнатите споразумения. И съм склонен да вярвам, че такава опасност съществува. Иначе принципно това, което казвате, е изключително, това е много логично. Ние трябва да имаме яснота относно това, около което сме се обединили. Ако се съгласим, че това няма да бъде обект на или предмет на някаква безконечна дискусия около самата редакция, аз лично не виждам нищо друго, освен логика в вашето предложение. Но наистина нека да не се формализираме и да не го превръщаме в едва ли не някакъв ключов предмет на дебати. Заповядайте. Благодаря ви, господин премьер, за поканата. Любомир Милошев, председател на студентско сдружение Агополитико. Ние бяхме наблюдатели на изборите през 2011 година. Моля, малко повисоко. Да, бяхме наблюдатели на изборите през 2011 година. Бяхме наблюдатели на референдум. Аз, за да не отнемам време, доклада, който сме изготвили, го имам в хартиен формат. Мога да го пусна електронно, но държа да ви го предам след заседанието, защото има така и изводи, има и препоръки, които според мен са много важни. Затова просто да за мен е важно не само на мен да го предадете, но на всички участници. Ще го разпрати по електронен път и на останалите организации в течение. Е много важно. Професор Друмева. Добър ден, Емилия Друмева се казвам. Занимавам се с конституционно право в професионален план много отдавна, а изборното право е основен компонент на конституционното право. Така че интересът ми е разбираем. И искрено, така професионално съм щастлива, че мога да участвам в този форум и в този борд. И в процедурен характер бих предложила да започнем с правилата и обсъждайки ги ще стигнем до конструктивни разбирания и заключения за това дали да оформяме нашите решения, дали да им предаваме формален характер на края на заседанието или е достатъчно стенограмата. Просто като разгледаме и установиме правилата, по които ще работим, вярвам, това ще се получи. Да не му даваме самостоятелно значение в началото, така че просто да тръгнем по правилата. Аз лично разбирам тази логика. Господин професор, вие сте съгласен с това? Тя не е неоснователна идеята, но смятам, че това е добър подход. Добре, колеги, аз ви предлагам тогава да се концентрираме, ако нямате възражения, върху правилата за дейността на Гражданския борд за свободни и прозрачни избори. Както виждате, глава първа, тези правила са структурирани в три основни глави. Те са първа глава общи положения и формат, втора глава организация на дейността и трета глава отговорност. Първа глава се състои от 8 члена. Вие сте ги чели. Предлагам на вашето внимание текста, като разбира се отварям възможността за предложения, ако смятате, че трябва някакви корекции да се нанесат, ако имате някакви допълнителни така виждания. Заповядайте. Имам няколко предложения, които са всъщност еднотипни и те са така принципни. Да не се споменава организацията на парламентарните избори, член първи. По-нататъка предстоящите парламентарни избори, предсрочните, а да се визира, тъй като това са правила за този борд, за тези избори, нали? И поради това да посочваме за парламентарните избори на 12 май, нали? Просто да избегнем изобщо на парламентарни избори или предстоящи, така някъде по
Предпочитате да има конкретика. Говорим за парламентарните избори на 12 май. Това са правила само за тези избори и за този избор. Абсолютно. Аз лично мисля, че това е логично. Добре. Приемаме го това. Споведайте. Да използвам да се представя. Павлина Попова се казвам. Член съм на управителния съвет на Българско дипломатическо дружество. Юрист, мисля, че ние можем да бъдем полезни за изборите в чужбина, защото така имаме нашите членове голяма експертиза. Само две думички така да кажа встъпителни, че оценяваме желанието за провеждането на честни и прозрачни избори на правителството и безспорно трябва да сме поне от едната страна на барикадата и се надяваме, че ще бъде така. Силно разчитаме и на това да не станем формален орган, към което всъщност са насочени и така предложенията ни по допълнение на правилата. Сега конкретно по първата част подкрепям изцяло госпожа Друмева. Това беше и наше предложение предсрочни да отпаднат. И единствената друга бележка, която предложение, което имаме, е да сложим, да допълним в член 7 след изброяването на институциите или техни упълномощени представители. Просто защото не винаги може да задължиме министър да бъде тук, а пък да не излезе формално след това, че този, който е присъствал всъщност по правилник, няма право да бъде. Да, напълно на мен ми се струва, това е логично. Аз считам, че това наистина удачно предложение. Също може би трябва да помислим в правилата за неправителствените организации. По същия начин едва ли винаги ще може да присъства изпълнителен директор или председател на съвет на директорите или по-скоро на управителния съвет или каквато и да е формата на представителност на неправителствените организации. Може би трябва да се замислим някаква проста писмена процедура, която да е ясно все пак кой говори от ваше име, както и от наше, когато ние не може да присъстваме. Да, така ли, че предложението е изключително логично. Заповядайте. Благодаря, господин министър-председател. Казвам се Пламен Петков и на днешното заседание ще представлявам Асоциацията на младите юристи. На първо място благодаря за поканата. Надявам се, че опитът ни през последните, като наблюдатели през последните няколко години ще бъде полезен на настоящия борд. Аз ще бъда изключително кратък. Смятам, ние възприемаме тези правила и борда, който съм съгласен, че е адхок, и тези правила като едно джентълменско споразумение. И съм съгласен, че колкото и да ги формализираме, е ясно, че изпълнението му и неговата роля в настоящите избори ще бъде въз основа на волята ни да работим и да постигнем нещо. Наистина тези избори да бъдат честни. Абсолютно съм съгласен с корекциите, които направиха колегите, с оглед на обстоятелството, че волята за този борд е на настоящото управление на държавата и то е наистина адхок и няма как да го формализираме или да обвържим следващи избори с него. Надяваме се, че в изборното законодателство ще бъдат направени подходящите промени. Също така подкрепяме предложението да се даде възможност представители на организациите упълномощени да присъстват. Смятам, че тази корекция е напълно адекватна и в хода на дискусиите, ако имаме някакви допълнителни предложения, ще ги направим. Но колегите бяха изчерпателни доста преди това. Благодаря. Аз ви благодаря. Заповядайте. Прощавайте да не рискувам твърде често да се изказвам, но няма никакъв проблем. Тук няма регламент също. Доколкото самите правила също съдържат в себе си елемента на послание, бих искал да подложа на дискусия едно-две неща, още свързани с заглавието и член първи. Може би думата борд, не знам дали у вас не създава една конотация за някаква форма на ограничителност, дали да не помислим за съвет. Вярно, че е придобило гражданственост от друга страна вече. И може би в член първи подпомага Министерски съвет при подготовката и организацията на парламентарните избори. Може би по характер и предназначение, според участниците, които са в рамките на този формат, дали да не бъдат държавните институции или органи.
За мен няма никакъв проблем до толкова, доколкото действително не само Министерския съвет, а всички държавни институции и органи са ангажирани с изборния процес. Това е съвсем логично. Аз го приемам това като предложение. А иначе, що се отнася до, ще да кажа, логото, до общото название, дали ще е съвет, дали ще е борд, както искате го наречете, ако искаме и генерални щати да го наречем, важното е все пак да свършим някаква работа, нека наистина да не започваме с промяна на това, което вече е придобило гражданственост, но ако се обедините всички около това, или повечето от вас, аз нямам никакви силни чувства относно общото название. Заповядайте. Таня Цанева, Сдружение Гражданска инициатива за свободни и демократични избори, както всички не знаят ГИСДИ. Ние от 1990 година наблюдаваме абсолютно всички избори, произвеждани в България и в чужбина. Но аз тук по повод разглеждане на правилата задавам си следния въпрос. Тъй като ние участваме на всички избори и изборния ден за нас наблюдателите не приключва в изборната нощ. За нас изборите продължават с анализи, обобщения. Тоест, аз разбирам, че вие ще ме репликирате веднага, че вашия мандат е такъв, но след като е създаден, ние самите още на 30 октомври 2011 година написахме едно становище и до държавни институции, до медии, предлагахме, ние го виждахме тогава, обществен съвет към президента. Тоест, има нужда от такъв формат, но аз пак казвам, че моето мнение е, че дейността на този формат, на този борд, ако така ще се нарича, в което няма нищо лошо, не приключва в изборната нощ. Какво е вашето предложение? Моето предложение е да се мисли за такъв орган. В крайна сметка ние не сме на заплата, ние сме... Тоест не обременяваме никого финансово. Да мислим за такъв формат, защото след това ние ще обсъждаме имало ли е нарушение, имало ли е манипулации, анализите и тъй нататък. Значи, нямам конкретно предложение, просто на размисъл. Аз да ви кажа откровено, разбирам това, което вие казвате. Здравейте, госпожо Медарова. Разбирам това, което вие казвате. В него съзирам и някаква логика. Тя е видима. Единственото нещо, което бих искал да кажа, е, че първо в тези правила никъде нямаме крайна дата, но ние говорим през цялото време за организиране и провеждане на избори. Вярвайте ми, аз ще бъда последния, който ще се опълча едва ли не срещу това изборния борд да се събира, ако желае, нали, и след изборния ден. За мен това няма никакъв проблем. Не ми се иска, това е мое лично мнение, това не е непременно ангажират тук присъстващите, но не ми се иска изборния борд да се наслага върху всички останали структури, които ще се произнасят по резултатите, по начина, по който са проведени изборите и така нататък, защото ще настъпи една така разнопосочност, една какафония в говоренето след изборния ден. Разбира се, вие всички ще прецените. Аз пак искам да ви кажа, най-категорично нямам абсолютно нищо против да има такива събирания като домакин, викания, ако трябва и след това. Но се страхувам, че наистина ще внесем повече, така как да кажа, една полифония ще създадем след това с оглед коментарите и тълкуванията, които неизбежно ще бъдат многобройни след изборния ден. Заповядайте, дипломатическото дружество. Ние също се замислихме, че действително формално в правилата не се вижда крайна дата, но все пак се говори основно за провеждането на изборите. Но аз това предложение мислех по втората част, организация на дейността.
където към член 13 предлагаме един текст сравнително общ, че гражданският борд да приключи работата си с заключително заседание в 3-дневен срок или 5-дневен срок, в колкото решиме, след обявяване на изборните резултати от ЦИК. Все пак смятаме, че е добре да има някакво... Ние да дадем най-малко оценка на работата на борда, взаимно да решим дали сме си помогнали или напротив. А пък мисля, че и за обществеността е полезно да чуе какво всъщност е свършил или не свършил борда. Разбира се, че трябва да има заключително заседание. Това нямаме съмнение. А вече кога ще определим заключително заседание, наистина обект на разговор между нас. Пак ви казвам, преценете вие, но ще възникнат и други идеи. Някои ще кажат заключителното заседание да е след сформирането на следващото народно събрание. Те ще кажат различни неща. Дайте да не... Преценете вие, но аз мисля, че така или иначе основната цел на този борд е да бъде свързана неговата дейност с организирането и провеждането на изборите. Тъй като целта му е да осигури прозрачност, демократичност, честност на изборния процес, а не да се ангажира с тълкование на това какво се е случило на изборите. Има изобилие от органи, които точно това им е целта и вие го знаете по-добре от мен. Няма смисъл да има дуплициране на тази функция на множеството други органи. Идеята да коментираме резултатите от изборите, по-скоро идеята на това заключително заседание е да направим една равносметка какво сме свършили. В такъв случай много е важно това заключително заседание да бъде преди обявяване на изборите, за да може резултатите от изборите да не влияят върху оценката за честността на изборите, тъй като това е основното предизвикателство. Вие го знаете много добре. Следователно, ние трябва в такъв случай да излезем с заключително заседание и с така някакви изводи относно начина, по който са проведени тези избори, но преди да са излезли резултатите, за да може те да не влияят върху оценката колко са били прозрачни изборите и колко са били честни. Тогава може да се търси по-обща формулировка, като не се обвързва. Дали са излезли или не са излезли изборните резултати. Просто да се каже заключително заседание след провеждането на изборите. Искам да кажа, ако ми дадете думата, че резултатите и преди да са обявени от Централната избирателна комисия ще бъдат практически ясни с 100% точност още сутринта на 13-ти. Просто ще се знаят до последния депутат на всяка партия, като бройка. Вече персонално няма да ги знаем. Тоест, ако ще го правим, защото това трябва да го направим в нощта на изборите. Така че не го виждам малко как ще става. Верно е, че ЦИК, тук и председателката и секретарката на ЦИК са тук, те ще потвърдят, че ЦИК има срок закон, когато ще обяви резултатите, но цялото общество ще ги знае, така че не виждам това междинно заседание физически как може да го направя. Професор Друмена, заповядайте. Аз бих предложила да оставим отворен въпрос, защото изборният процес ще покаже нуждата от активността на борда. Могат да възникнат казуси, в които борда трябва да бъде на мястото си, да може да дебатира въпроси, които ще пристигнат при него. Така че да не затваряме от сега, да не фиксираме край на дейността. Мисля, че това е в логиката на формирането и функционирането на борда. Госпожо професор, ако ми разрешите и аз да ви кажа конкретно предложение. Имам, напълно съм съгласен с това, което вие казвате. Нека да не затваряме тази тема, нека да оставим отворена. В края на краищата, аз като министър-председател ви уверявам, че моето гостоприемство ви е гарантирано. Когато вие се самоорганизирате, заповядайте. Аз съм напълно отворен и към всяко решение, което вие бихте препоръчали.
Сигурен съм, че от само себе си тази тема ще се реши, защото, както каза професор Константинов, тук имаме един почти технически проблем, който е много трудно да бъде преодолян, но това е въпрос на ваша преценка. Ако вие решите да го направите, знаете, че от наша страна ще имате пълно съдействие. Може би да не се фокусираме толкова много върху тази тема. Нека да пристъпим по-нататък към други мнения, свързани с глава първа, общи положения и формат. Заповядайте. Орхан Тахир от Гражданско общество в действие. Благодаря за поканата и приветствам инициативата за създаване на този борд. Аз искам да поставя един въпрос, който мен ме вълнува и като юрист, тъй като ние ще участваме в граждански борд за свободни и прозрачни избори, а дали те ще бъдат такива зависи и от действащата нормативна уредба, т.е. говоря за изборния кодекс, възниква един основателен въпрос, доколко ние ще можем да компенсираме недостатъците в сега действащия изборен кодекс чрез нашата дейност. И това, което аз предлагам, и може би и вие, господин министър-председател, и колегите, които присъстват тук, могат да го обсъдят, е следния въпрос, следното предложение по-точно. На мен ми се иска в резултат на дейността на този борд всички ние, които участваме, да можем да излезем накрая въз основа на всички наши наблюдения, констатации, обсъждания с конкретни предложения за това как трябва да бъде изменен изборния кодекс. Защото за мен безспорно в края на този период, т.е. преди изборите фактически, ние в резултат на нашата дейност ще натрупаме конкретни предложения и ще имаме конкретни наблюдения. И това, което реално може да се получи като резултат, като видим резултат от нашата дейност, би било наистина, според мен, един комплект от предложения, един пакет от предложения за това как трябва да бъде изменен и допълнен изборния кодекс. Разбира се, ако колегите присъстващи тук споделят моето мнение, че той се нуждае от ремонт. Благодаря ви. Аз откровено да ви кажа, съм особено чувствителен към това, което казвате, предвид това, че в край на краищата плода от труда на всички около тази П-образна маса е желателно да може да се материализира и за в бъдеще, и напълно разбирам така вътрешния ви порив и други да могат да ползват така плодовете на нашия труд. От друга страна е много трудно ние да ангажираме когото и да било с приемане на конкретни предложения, но така или иначе, ако в резултат на работата на този борд се създадат някакви добри практики, уверявам ви, че политическите сили няма да останат глухи към добрия пример и те със сигурност ще се вдъхновят от нашата работа и от дебатите, които ние сме провели. Няма да пропуснат определени елементи от това, което ние тук ще сложим на хартия като консултативно мнение или препоръки, да го инкорпорират по някакъв начин в съответни предложения. Но ние не можем нито да ги заставим, нито имаме законодателна инициатива, нито пък можем по някакъв начин да ги ангажираме морално да приемат нашите заключения. Това не би било и в съответствие с правилата, около които можем да се обединим. Но разбира се, нека да чуем и другите. Заповядайте. Добър ден. Казвам се Антуанета Цонева и съм председател на Институт за развитие на публичната среда. Благодаря за поканата. Това, което аз предлагам в рамките на дискусията, може би да прекратим разговора за това как ще излезем от
работата на борда, преди да сме започнали да работим в него. Абсолютно сте прави. Защото самите стандарти за наблюдение на избори и ние сме организации, които изследваме, предполагат, че всяка една организация, която е разположила свои наблюдатели на терена, тя излиза с доклади и констатации, зад които стои. Зад своите препоръки също. Винаги това се прави публично. Нека да не изискваме от всички нас ние да се споразумеем върху това какви ще бъдат заключенията ни. Те може да са сходни, може и да не са. Всеки от нас обаче ще свърши своята работа според стандартите, които следва и ще оповести резултатите от своето наблюдение. Така че във всички случаи е по-важно да започнем да комуникираме помежду си и с институциите, за да можем да влезем в тези избори при едни по-добри условия от тези, които така или иначе имаме към момента. Това е моят апел. Благодаря. Благодаря ви много за това, което казвате. Аз също, ако ми разрешите, бих се възползвал от тези думи, за да ви помоля да се концентрираме обратно върху правилата. Мога ли да приема, че глава първа, общи положения и формат в този вид, не буди възражение? С направените коментари, разбира се, и с направените забележки вече. Ако това е така, ми разрешете да мина към глава втора. Глава втора е организация на дейността. Тя се състои от 5 члена, вие ги виждате. Няма нужда да ги четем. Особено ми е скъп член 11-ти. Заповядайте. По глава втора организация на дейността, така най-съществени предложения имаме по член 13. По член 11 първо да кажа, че не си иска да запишеме в дневния ред на заседанията винаги да съществува една точка допълнително възникнали въпроси, защото винаги може да стане. Просто да се има предвид в дневния ред, след като се съгласува. А по член 13 така са ни по-съществени предложенията, за да заличим впечатлението, че до провеждането на изборите предлагаме първо да падне първата част на член 13, първите 2-3 думички и да започне текста с заседанията се провеждат всяка седмица. Така ще избегнем и съмнение, че сме до датата на провеждане. Освен това предлагаме да добавим едно ново изречение за извънредни заседания на борда, които да се свикват при необходимост, по искане на, тук трябва да решим, на една трета от членовете или на една четвърт от членовете. Смятам, че тук, като гледам организациите, за да има по-така достатъчно добре представено мнозинство, може би една трета е подходяща цифра, пропорция. И освен това, третото предложение не беше по заключителното заседание, което все пак може би трябва да решим дали да я имаме или... Значи за заключителното мисля, че постигнахме вече някакво общо мислене по темата. Значи по другите две, първото, аз смятам, че моето лично становище, разбира се, трябва да чуем преди всичко другите, не би трябвало да буди някакви възражения. А за извънредните ние можем да стигнем и до среднощни и всякакви други заседания. Нямам нищо против, но нека да чуем останалите дали са готови за това нещо. Аз смятам, че едноседмичните заседания със сигурност ще бъдат достатъчно изпълнени със съдържание, но за нас е важно да не навлизаме в един такъв режим на
празноговорене, но вие решете, аз съм абсолютно готов. Заповядайте. И аз имам предложение по точка 13. Дали има някакъв проблем да се фиксира някой ден от седмицата. Вместо всяка седмица, примерно да е всяка сряда, да си остане, примерно както беше сега, сряда 2 часа, да знам, че всяка сряда 2 часа ще се провежда, за да не става хаос, да има примерно, че на някой е удобно в понеделник, на друг в четвъртък и да се породят някакви разногласията, да се фиксира дени от сега, не си знаем, че това си е наша отговорност, този ден, този час, да се ангажираме с... Директно ще ви отговоря, че, защото ме питате дали има проблем, не знам дали има проблем, защото тук всички трябва да се произнесат, аз съм просто един от вас. Що се отнася до моето лично мнение, аз нямам нищо против. Мълчаливо съгласие. Нека да приемем, че има мълчаливо съгласие, но ще събереме предложение. Дали искате след Министерски съвет да го правим, дали имате друго някакво предложение. Аз съм готов да приема. Сряда, 14 часа и... Добре, разбираме се, ако нямате възражение, сряда, след като се наобядват тези, които обядват. Заповядайте. Прощавайте, съвсем кратичко. Най-напред да коментирам предложението за извънредни заседания. Доколкото това не е решаващ орган, не виждам някаква специална причина, която може да наложи изведнъж свикването на извънредно заседание. Още повече всички сме събрани на принципа на доброволността. Ако желаем да се съберем, бихме могли да го направим и без да е изрично записано като принцип за извънредни заседания. Още повече, че дата на изборите има 5 или 6 седмици, зависи как го пресмятаме. Моята молба обаче би била следната. Чисто технически, може би, ще е добре заседанията да се подготвят от самия секретариат. Иначе това прехвърляне на техническа подготовка, дневен ред и всичко останало канене отново на участници, би създало обективни, според мен, затруднения при нас. От наше име говоря. От наше име говоря. Да ви кажа, тук има мнение. Нашата роля, говоря за моята роля, на държавните институции, трябва да бъде, всъщност да съдействаме, да помагаме. Но ако натоварим секретарията с тази задача, моето лично притеснение е, че има опасност това да се изтълкува като един инструмент, чрез който секретарията едва ли не насочва разговорите. Затова аз много държа да бъде нашия обмен изключително така равностоен. Държа на това. Секретарията е тук за да помага, а не за да ви организира, защото това би било абсолютно несъвместимо с вашата роля тук, която аз бих желал да бъде съществена. Ние ще правим всичко и секретарията, който ще е на ваше разположение, ще прави всичко това, което вие желаете, но нека председателстващия да определя дневния ред, нека председателстващия да взима решения, които касаят следващия кръг от теми, които той предлага предварително да бъдат обсъждани, но вие също така знаете много добре, че след всяко заседание има точка разни, нека да го кажем най-условно. Следователно няма и не може да има каквито и да било проблеми да бъдат обсъждани всякакви въпроси. Тук табута няма. Всъщност дневния ред ще бъде един доста отворен дневния ред. Едва ли някой би си позволил да не включи точка. И в тази връзка още последно предложение по тази глава. Може би не е лошо да помислим да не наричаме председателстващ, да модерираш именно с оглед на тази равнопоставеност, която има между всички, които са тук. Вие ще решите, той така или иначе ще бъде от неправителствения сектор. Понякога значение в този сектор. Да. Начинът, по който вие ще го наречете, ще бъде начинът, по който аз ще го нарича. Заповядайте. Павел Вълчев, Сдружение Корективи, благодаря за поканата и е чудесна. Аз започвам да си мисля, че вече имаме проблем. И той е свързан с организацията на дейността ни. Не е много ясно как ще взимаме решения, с какво мнозинство. Виждаме вече, че има някакви сблъсквания на тези.
ми се иска все пак някакъв механизъм да дори пълно квалифицирано, обикновено разбрах и вас за мнозинството, че ви притеснява какво да е, но ние как ще вземем решение, ако един човек каже едно нещо, а друг човек друго нещо? Вие забелязахте ли, че в рамките на своето встъпително изказване, което нарочно исках да не е много дълго и да не е съвсем отекчително, когато използвах думата решение, не случайно акцентирах, че става дума за решение на проблеми, които се препоръчват, а не за решение в този смисъл, в който такива се на български език, мисля, че няма, за съжаление, две отделни думи за това. Но така или иначе препоръките, които се отправят, според мен могат да бъдат приемани и с мнозинство, но много често препоръките дори и на малцинството могат да бъдат взети предвид в хода на работата на съответните органи. Аз не виждам причина дори и да не можем да се обединим около определено така предложение. Самия факт, че има чувствителност на тази тема, вече е достатъчно позитивен сигнал, за да може органите да се опитат да преодолеят смущението. Така че, както вие решите, но тъй като ние няма да взимаме решения, които да са задължителни, а са по-скоро консултативни за мене, и мненията и на малцинството също са ценни. Казвам ви го едно към едно. Заповядайте. Благодаря за дадената дума. Ще се намеся още един път, като предварително се извинявам за това, което ще кажа. Всички сме достатъчно грамотни хора, и чухме министър-председателя какво каза, което аз напълно споделям, че в крайна сметка трябва да сме наясно какво точно правим и докъде можем да стигнем. Аз въобще не си представям да се стига до каквито и да било решение. Става дума за предложения, които ще бъдат протоколирани, които ще стават публични. Целта е това, което мислим да стане прозрачно за всички, за журналисти. Поне аз така го възприемам. Типично за последните години българската регулация е собствената ни саморегулация да не ограничи до такава степен, че до края да не постигнем нищо. И това, което ще кажа накрая, аз се притеснявам накрая някой да ни предложи административно наказателни разпоредби към края на тези предложения. Така че извиних предварително. Аз разбирам желанието на всички да вкарат в ред нещата. Но идеята според мен е не просто ние да си вкараме ред самите, а да се опитаме да говорим и да обменяме мнение. Тоест реда е възможността ние да комуникираме. Поне аз така разбирам предложението на министър-председателя. И се надявам, че и другите така ще го разберат, защото иначе просто аз не виждам докъде бихме могли да стигнем, защото ние загубихме около един час да си говорим как ще вземем решения, които на практика няма да бъдат решения. Да. Благодаря. Много ви благодаря. Заповядайте, госпожо професор. Ротационният принцип как ще се осъществява? Ще имаме списък с всички представители, нали, които са членове на борда. И как... Без нас. Да, и как всъщност този ротационен принцип ще действа? Ще набележим, може би днес е първото заседание, следващото заседание да набележим кой ще председателства. Това е важно, нещо, което трябва да регламентираме, и да. Успеем ли да го направим, е една формална гаранция за добра работа. Категорично е така. Аз ви благодаря много за това съждение. Сами аз бях склонен да поискам някакво разяснение относно реда на ротация. Той не е толкова важен, разбира се, защото вие ще го определите до голяма степен като функция от съгласието, което може да постигнете помежду си. Още повече, че за мое лично облегчение искам да ви уверя, че в момента, в който ми кажете, че член 16 от този документ е съгласуван, ще ви помоля да излъчите модератор и с огромно удоволствие ще му отстъпя своето място. Следователно, може би трябва действително да включим в глава 2 организация на дейността идеята за един условно да го наречем ред на хора, които бихме желали да бъдат модератори, да определим горе-долу реда. Моето предложение, убеден съм, че и вашето е същото, всяка седмица да бъде различен. Разбира се, седмиците не са много. Респективно, едва ли ще бъде възможно всички до един
да се ротират и това по всяка вероятност рискува малко да затрудни работата. Моето лично предпочитание, което никой не е длъжен да споделя, е тримата така изтъкнати личности, които имаме честа да бъдат сред нас, да бъдат може би сред първите председателстващи, поради личния им опит, поради личния им авторитет, не на последно място, а на първо. Това ще допринесе първо за по-доброто структуриране на нашата работа и за изграждане на едно доверие. Защото каквото и да си говорим, самия факт, че толкова време вече разговаряме около тези неща, показва, че имаме там някъде някакъв минимален дефицит от това доверие. Сигурен съм, че много бързо ще го преодолеем този дефицит. Това е моето лично предложение. Аз бих бил, ако ми разрешите да направя такова предложение, бих бил изключително благодарен, ако действително можем да тримата да бъдат първите, които да поемат ротационното, айде да не казваме пак председателство, но модериране на нашия форум. След което за оставащите седмици ще имаме време да се разберете помежду си. Аз извън това първо предложение се ангажирам да не правя други, за да не бъда заподозрян в някакво пристрастие с оглед на NGO-тата. Нека може би ние се добавим един текст в член 11, който да гости, че де факто модериращия за следващото заседание се избира на предходното. За дневния ред, ако имате необходимост да добавим нещо, ние лично така сме си представили нещата. Разбира се, след като модериращия определи дневния ред, той го подава на секретарията и секретарията, разбира се, че му оказва пълно съдействие, той да бъде изпратен до останалите членове, т.е. да. Както каза министър-председателя, де-факто секретарията тук да помага и да служи, но не и да определя, да диктува правилата. Но ако мислите, че има необходимост, това е пояснение, според мен лично не, с изключение на текста, който казва, че модератора в следващото заседание се избира от вас, на предходното. Да, и ви предлагам оттам нататък другото да бъде обект на договорености на работа на самия форум, като нека формално, ако ми разрешите да направя едно предложение, предлагам следващото заседание да бъде модерирано от професор Друмева, ако тя не ни откаже, разбира се. Разбира се, всички вие имате също така възможност да направите своите предложения. Благодаря ви. Можем ли с това допълнение, което току-що предложи Катя да... Госпожа Захарева, извинявам се. И разбира се, това, което дипломатическото дружество предлага да премахнем до датата на провеждане на изборите, аз смятам, че и да го премахнем, то пак ще е така, но така или иначе, след като има такова предложение, аз лично нямам никакви възражения. И разбира се, да добавим, че ще се събираме в сряда. Часа не е нужно да добавяме. Предлагам 14, но да не го вкараме все пак и в текст. Да, заповядайте. Не може ли да бъде малко по-рано? Просто на мен мисля удобно в 14, но както и да е. Ще се опитам да се уважа. Преди да приключим, най-напред Димитър Димитров се казвам. Тук, поне за тази кампания, съм експерт за прозрачност без граници. Иначе преподавам предмет, който е сходен и който се занимава с всички възможни въпроси, които са свързани с изборите. Очевидно, че това е тук ще бъдат представени организации и може би е добре да се договорим, не е задължително да го записваме формално, че модераторът просто ще покане една организация да представи своето собствено наблюдение. Тъй като имам голям опит с различен тип наблюдения, мога да твърдя, че те са изключително разноформатни, фокусирани върху различни неща в изборния процес. И е много трудно да очакваме, че ние ще имаме една цялостна оценка, преди да чуем някакви частични оценки. Някои се занимават с кампания, други с финансиране на
кампаниите, трябва да се занимават с администрация на изборния ден и прочее, прочее, най-различни такива неща, които са фрагментарни. Да кажем, прозрачност е изключително заинтересована да се подпише някакво споразумение, което е политическо, джентълменско и така нататък, за да ангажира партиите на доброволен принцип. Но това е нещо, което само прозрачност прави и тя го прави в различни варианти в повечето страни, в които действа нещо подобно. На практика ние ще имаме вероятно 4 заседания до изборния ден. И нека 4 от така най-опитните, ако искате, с най-много, с най-високи цели организации, да представят собствения си проект и собствените си резултати. Ние не можем да кажем нещо за изборите преди те да са се състояли или поне някакъв етап да е приключил. В противен случай се връщаме в едно безкрайно обговаряне на правната рамка, разбира се. По повод на едно или друго наблюдение, разбира се, всеки от нас като в качеството си на експерт може да изкаже каквото и да е мнение, или каквото и да е оценка, или каквото да е съждение. Имам и едно друго предложение, което се отнасяше до глава отговорности, тъй като може би, не знам каква е амбицията, но организацията могат да малко да съберат, така да се каже, сили и да направят нещо различно, което няма да направи никоя сама като, как да кажа, по-отделно. Защото вероятно ще изиска и повече усилия, ще изиска и повече организация. Нямам много точна идея точно какво може да бъде това. Може би е хубаво и редно всеки от нас да помисли дали това е възможно, колко усилия би струвало, колко въобще осъществимо, функция на полезност и всичко останало, което се отнася до някаква особена самостоятелна дейност. В противен случай това ще бъде нормален форум. Но на този форум всеки ще представя част от наблюдението си, идеите си, ако искате методологията си, разбира се и резултатите до етапа, до който е стигнал, тъй като резултатите не могат да бъдат, как да кажа, не могат да бъдат докладени преди да се случили събитията. Това е моята бележка и всъщност към професор Друмева, всеки да помисли за следващия път, възможно ли да се направи нещо извън форматите на отделните организации. Нещо като колективно усилие, ако това е възможно. Което някак си ще материализира нещата от съвсем различен ъгъл. Не само като един форум, в който много неща се изговорят, но някак си те ще се случат извън този форум. Това е моята бележка. Професор Димитров, аз съм, разбира се, така, от това, което вие казвате, има така рационални моменти. Единственото нещо, което мене ме вълнува е да не излеземе извън обсега на прекия ангажимент, който има нашата структура. Но пак казвам, нека и другите да се изкажат. Може би това би било възможно след заседанията. Не знам, преценете вие, но така или иначе, нека и другите да дадат мнение по темата. Вие смятате ли, че от това, което предлагате, проистича евентуално някакъв текст, който да инкорпорираме в правилата? Формално текст не проистича. Освен това, че за всяко заседание ще има примерно организация докладчик и отговорност на модератора, може самия модератор да бъде докладчик. Той не може да бъде, тъй като става въпрос за експерти. Но след като имаме 4-5 организации, всяка една от тях да докладва по собствения си проект, който е свързан с наблюдение на изборите. В противен случай ние може да се разлееме до безкрайност. Може би прозрачност е най-напред в нещата и може да поеме инициатива следващия път. И аз ще се ангажирам, разбира се, да кажа едно представяне да направим на своя проект, което някакси ще центрира нещата и върху това, което вършат отделните организации. Ние не сме, как да кажа, супер организация, която супер ще наблюдява. Тя в някакъв смисъл ще съпостави различни мнения на различни методологии, на различни фокуси върху различни теми и така нататък. Това някакси ще подредни нещата, в противен случай можем да се превърнем в едно много-много безкрайно говорене. Професор Димитров, искам да ви кажа, че наистина безкрайното говорене е вероятно това, което най-много би
разочаровало обществеността от нашата работа и бъдете уверен, че това е наистина основното ни притеснение. Дори повече съм сигурен, че ще постигнем общо съгласие по чувствителните теми, отколкото че ще избегнем този риск. Но за мен е много важно е обмена на мнение, който ние бихме имали около тази маса, да бъде около едни и същи теми, да бъде около едни и същи въпроси, а не, примерно, всяка организация да предлага своя алтернативен, условно да го наречем, дневен ред. Ако може да разберете горе-долу логиката на това, което казвам, но пак нека да чуем и останалите, нали, нямам нищо против. Заповядайте. Ако ми разрешите пак да взема думата. А ние днес, преди да дойдем тук, бяхме с колегата Тахир на една среща с неправителствени организации и медии, където отново се обсъждаше въпроса за честността на изборите. Имаше представители на Асоциация Прозрачност без граници. Трябва да ви кажа, че хората имат към нас, примерно, насочиха очакване ние в този формат да съобщим определени неща и да получим отговор от институциите по посока на решения, по посока на някакви предложения. И общо взето, аз, например, имам готовност да поставя определени въпроси, да ги адресирам към институции, но не знам дали в днешния ден ще го правим на първото заседание или ще го направим в следващото заседание. Това, предполагам, ще решим заедно. Така че това е, ние наблюдаваме вече организацията на изборите от момента, в който президента издаде указ. Имаме впечатления, имаме констатации, направили сме препоръки към определени институции. Така че за нас като организация, надявам се и за по-голямата част от участниците, това ще е един формат, една платформа, в която да може оперативно да се комуникира и с институциите. Защото една неправителствена организация, колкото и тя да е влиятелна, тази възможност да седне с институциите, които организират с изборите, е изключително важна. За да може в такъв открит формат да се съобщят проблеми или пък някакви пречки, които вече съществуват пред процеса. Аз поне така съм си представила този формат. И много правилно сте си го представили. Много такъв работен, много диалогичен и абсолютно открит. Разбира се. Така че разбирам, нали, че има търсене в посока как точно да започнем. И в този смисъл аз си представях, че всеки вече, ако има някакви впечатления, въпроси, очаквания, в рамките на 2-3 минути може ги съобщи и да се консолидираме към някакъв дневен ред за следващото заседание, за да могат да дойдат институциите, с които ние да обменим мнения. Нещо подобно си представям. Аз приемам това, което вие казвате, като един подтик бързо да приемем правилата и да приключваме. Да, абсолютно. Аз даже мисля, че вече ги приехме в такъв смисъл. Окей. И аз останах с впечатлението, че като чили вече ги приехме правилата. По мое усещане, може би най-логичното нещо, което можем да направим като съдържание на дневен ред за следващия път е институциите да ни запознаят, а и цялото общество с подготовката, която са направили към момента за избор. Това е моето предложение. Заповядайте. Често взимам думата. Но аз напълно споделям и мисля, че това е именно целта на този съвет, да може в оперативен план да поставя въпроси на институциите, на които те да му отговарят. Даже съм съгласна тук и с господин Славов, че може би е добре да има някаква информация кратка, какво става, какво се е случило през предходната седмица от самите институции, а пък вече да се поставят въпроси от организациите, които са членове на борда, не правителствените. Даже в тази посока имахме предложение, защото казахте, че е прието, аз не съм си казала всичките предложения. Имахме така едно предложение да
на поставените въпроси да не ги оставяме до следващото заседание. Ако може институциите да отговарят в еднодневен, двудневен срок чрез секретаря на борда, така че на следващото заседание да може да се разгледа въпроса и да се изрази становище, например, по него. Като и тук така в скоба малко ще се върна към предложението на професор Константинов, също ни се струва, че може би не е лошо все пак с нещо да завършваме, дори и по това, че са разгледани еди кои си въпроси, пък по едни сме се съгласили, а по други не сме. Пак е някакъв резултат от работата на съвета. Но това е в скоби. Иначе напълно ви подкрепям и ми се струва, че можем да допълним така един текст, че в двудневен или тридневен срок съответната институция на поставен въпрос е добре да отговори чрез секретаря, така че да може да се обсъди на следващото заседание. Имам едно предложение. Нека да не разглеждаме този формат като субституция на парламентарния контрол. Защото имаме реална опасност да превърнем целият замисъл на тази благородна инициатива в една бутафория. Много ви моля, разбира се, че институциите са тук, за да отговарят на очакванията. Разбира се, че ние препоръките не можем да ги, така, да ги игнорираме. Но нека да не изместваме целта на нашата обща работа. Целта е всички заедно да работим и да помогнем, а не да организираме Q&A сесии между асоциативния сектор и представителите на властта. По отношение на това, което вие казвате за това да се внесе една първоначална, добре структурирана информация за това какво е направено до този момент. Напълно приветствам това, което казвате. Достатъчно е, ето казахме го в дневния ред за следващото заседание, можем да бъдем сигурни, че госпожа Друмева няма да пропусне да го инкорпорира. И съответно ние ще направим такъв доклад и не само ще го направим, а той по всяка вероятност и дай Боже ще даде повод вероятно и за критични, вероятно и не само за критични бележки и предложения. По всяка вероятност в някакъв момент с известно неудобство, знаеки каква е степента на натовареност на госпожа Медарова, ще помоля да понесе този ангажимент. Също нещичко да ни каже относно това, което в ЦИК вече е направено. Без тя да бъде по този начин едва ли не натоварвана допълнително и излишно, като си има предвид, че нейната ангажираност и работа е действително много, много тежка. Разбира се, заповедайте. Първият път беше добрия. Да. Благодаря ви. Аз използвам случая да взема думата. Едно съвсем кратко изявление ще направя. Аз съм тук в качеството на председател на Централната избирателна комисия. Всъщност, като представител на Централната избирателна комисия, заедно с госпожа Солакова, секретар на комисията, ние сме тук по решение на Централната избирателна комисия. Решението беше взето след бурни обсъждания. В комисията имаше изразени най-различни становища по повод поканата, която е отправена, по повод естеството на работата на гражданския борд. Заседанията ни се излъчват онлайн. Предполагам, че са били проследени тези дебати. Аз няма да влизам в детайли, но само с едно изречение бих искала да изразя позицията на ЦИК относно това, че представителство на Централната избирателна комисия в гражданския борд не би следвало да се очаква като членове, които участват в работата на борда, тъй като Централната избирателна комисия е орган, който има своята позиция определена със закон, има своята роля в изборния процес, тя е съществена, поради което така комуникация, ако мога да кажа, на неформално ниво, членовете на комисията считат, че не следва да се осъществява в рамките на тази инициатива. Аз лично приемам тази покана, това е личното ми мнение, в рамките на правилата, които вие сега обсъждате, в контекста на член 7, че се отправя покана
към представители на институциите и определено застъпих становището, пак казвам лично становище, че тази покана е едно изключително позитивно послание и че Централната избирателна комисия, независимо, че законосъобразно изпълнява своите ангажименти, би следвало да направи достояние на обществото този факт. И би следвало да поработи малко повече в насока разясняване на нейната роля и в това в какво се състоят ангажиментите й. Така че аз ще предам на Централната избирателна комисия становището на тук присъстващите, че е добре да има информация относно работата на комисията, тя да бъде подавана своевременно и въпрос на решение на комисията е това да се приеме. Аз искрено се надявам да стане. И благодаря още веднъж за поканата. Ако не се приеме, ние ще го уважим също. Благодаря ви. Ако госпожа Солакова желая, ще моля да й предоставите и на нея думата. Благодаря. Разбира се, няма съмнение. Заповядайте. Аз мисля, че представител на ЦИК е много положително да бъде сред нас, защото специално аз имам вече въпрос към представителите на ЦИК и мисля, че това, което ние виждаме преди изборите, в деня на изборите, ние можем точно с това да бъдем полезни. Дали на ЦИК, но най-вече на ЦИК и на други институции, защото нас неправителствените организации никой не обича. И никой не се вслушва в нас. Нека да бъдем честни. Щом сте тук, значи това е... Че се слушат. Дай Бог едно добро начало. И точно, ако сме минали правилата, аз специално имам въпрос към ЦИК. То е не въпрос, а предложение. И ако може да го кажа, ако не възразявате тогава. Ми нека да свършим на първо ако сме, да, защото, нали, друг насока се. Да. И аз ви предлагам, между другото, чисто от методологична гледна точка, да се освободим всички от усещането, че между нас има някакви едва ли не невидими такива барикади, че едните са от едната страна, другите са от другата страна, че някой поставя някакви остри, тежки теми и въпроси на другия, които го поставят в някакво неудобно положение. Не, това в никакъв случай не трябва да бъде подходено. Ние наистина сме призвани тук да постигнем някакъв общ подход, някакво съгласие. Нека да ни ви влияе това, че е публичен разговор между нас. Това не означава, че трябва да се чувстваме стимулирани, да бъдем настъпателни един срещу друг, за да направим впечатление някому. Аз, както виждате, в никакъв случай няма да допусна от при себе си и при моите така, колеги подобен тон. Затова при цялото ми така желание да бъдем отворени и открити, искам същевременно да ви помоля да бъдем и максимално умерени и с максимално уважение към чувствителността на всеки един от присъстващите. Иначе приема напълно всичко това, което вие казвате. Можем ли, колеги, да решим, че тези две странички, на които отделихме може би 2 часа, сме ги приели? Заповядайте. Само едно предложение имам. Димитър Хаджиев от Сдружение за насърчаване на гражданската активност. Имам следното предложение. Ако институциите, изпълнителната власт, смята да представят доклад за свършената работа, да го получаваме предварително, така че на заседанията да можем да почнем да го обсъждаме, вместо да изкарваме 15 до 20 минути от слушане на едни и същи доклади. Както вече чухме, има предложение за доклад за свършената работа от ЦИК, от Министерски съвет. Всичко това няма нужда да го слушаме тук още веднъж, направо да го обсъждаме. Нека разбира се, когато вече го казахме, когато в дневния ред, а то ще бъде включено в дневния ред като задача, когато се разберем, че ще има примерно изложение на направеното, нека наистина това да бъде направен, този доклад да бъде внесен пред всички нас. Нека да не, пак повтарям, да не превръщаме тези заседания в коментари на някакви документи, които изпълнителната власт ви раздава, за да може вие да взимате повод от тези доклади за на всяка цена някакви забележки. Аз смятам, че това е неизбежно в голяма степен, няма съмнение, това е част от всичко. Но така или иначе смятам, че докладите трябва да бъдат в реално време изнесени. Това е част от нормалния дебат.
а не ние да ви оставяме някакви писмени материали, които вие да приемате като някакво домашно и ние да се събираме само за да коментираме доклади. Това не е това, което очаква от нас обществеността. Смятам, че трябва малко по-интерактивно и някакси по-динамично да обсъждаме. Разбира се, ако вие предпочитате за нас по-лесния начин да ви хвърляме доклади и вие да ги коментирате, аз нямам нищо против, но едва ли точно това е, което очакват българите от нас. Заповядайте. Така отправям апел към всички нас до края на това заседание да се представят предложения за дневния ред за следващото заседание. Така в оперативен план да имаме готовност да събираме материали. Ако ми разрешите да се присъединя към това предложение, аз предлагам наистина това да бъде така смислената важна точка от днешната работа. Да се обединим около дневен ред за следващото заседание, което ще бъде председателствено от професор Друмева. Предлагам в съответствие с изразеното желание то да започне с един кратък, съвсем систематизиран доклад относно това, което е направено до този момент от правителството за организирането на изборния процес по един прозрачен, свободен и демократичен начин. От наша страна ще се ангажираме да не бъдем многословни, за да може да дадем повече време за дискусии и за предложения. Ако госпожа Медарова би била съгласна, може би съвсем в много структуриран, много бърз така порядък, също с няколко буквално изречение да ни сумира направленията, в които до този момент са работили и така най-основните постижения до този момент. Ако това, разбира се, сте съгласна. Разбира се, нали, говориме директно. А имате предвид сега ли да го направя това? Или за следващия път? Следващия път? Говорим за дневния ред за следващия път? Да. Добре, както вече казах, ще предам това на Централната избирателна комисия, тъй като това би станало след решение на комисията. Разбира се, няма съм. Така че, да. Извинявайте. Искам само да уточня, че тъй като това е първо заседание, ние пристъпваме към тази форма на обсъждане на бъдещия дневен ред, поради това, че нямаме досега натрупан съответен опит. От тук нататък председателите, как се разбрахме, че ще бъде аниматорите или както модераторите, извинявайте. Модераторите на дебата ще са тези, които ще определят дневния ред в контакт с останалите колеги. Така че това е действително едно изключение, което е необходимо в името на по-динамичната работа на формата. Предлагам наистина тези елементи да бъдат начални и в последствие вече да пристъпим към дискусия по конкретни въпроси. Заповядайте. Благодаря. Господин министър-председател и дами и господа колеги, аз искам да направя едно предложение относно дневния ред на следващото заседание. Както знаете, изборният кодекс не съдържа никакви разпоредби относно никакви забрани или ограничения относно агитацията чрез използване на езика на омраза. А това е много сериозен проблем. И това е не само мое лично мнение, но това е един проблем, който много широко се дискутира в момента в социалните мрежи, защото се наблюдава едно пренасочване на недоволството от социалните проблеми, една трансформация на протестите от протести срещу олигарсите, партиите, сметките за ток и така нататък в протести, които придобиват съвсем друга посока, именно срещу етническите малцинства, по-точно ромите. На изборите през 2011 година нашата организация констатира, всъщност описа
и може би беше единствената организация, наблюдаваща изборите, която се спря конкретно на това как кандидати за кметове и за общински съветници използваха слово на омраза, за да агитират своите симпатизанти, и то чрез националните медии. Поради тази причина, поради липсата на такъв текст в изборния кодекс и поради това, че ние констатирахме на изборите през 2011 година едно бездействие на институциите по отношение на тези нарушения, защото те реално са нарушения, аз предлагам в дневния ред на следващото заседание да бъде включена една точка — изслушване на председателя на Съвета за електронни медии и главния прокурор относно това какви мерки смятат да предприемат за недопускане на такъв тип агитация, дали смятат да санкционират съответните медии, защото ние буквално заляхме Съвета за електронни медии с такива сигнали, включително те получиха конкретни факти, но освен че изчетоха нашия доклад на едно свое заседание, реално не предприеха нищо. И в тази връзка бих искал да констатирам това, и то е изключително тревожно, че прокуратурата, и съответно не само прокуратурата, но специално прокуратурата и Съвета за електронни медии останаха напълно безучастни и не се самосезираха по отношение на тези случаи, а те са доста тревожни, защото реално ситуацията в страната, социалните проблеми на хората ги правят много по-податливи на такъв тип пропаганда. И това са моите аргументи, защо предлагам да бъде включен в дневния ред на следващото заседание изслушване на тези хора, съответно те да бъдат поканени, за да се чуе тяхното мнение, защото отново влизаме в предизборната кампания с такива призиви, с такава агитация. Аз няма да споменавам имена на личности и партии, но вече има хора, които ходят, обикалят студията на големите телевизии, говорят за гражданска война, говорят за... дори вече има и клипове рекламни с такова съдържание. Аз смятам, че е нормално да попитаме институциите, които са отговорни, които носят отговорност за това, как те биха реагирали и как биха действали в хода на предизборната кампания. Благодаря. Само да ви кажа, че това, което особено много ви смущава, че го няма в изборния кодекс, го има в Конституцията. Това е първото. Така че нека да не драматизираме ситуацията в това отношение. Има достатъчно основания подобен тип поведение да бъде преследвано, ако то бъде доказано. Етническата тема не вярвам, че трябва да бъде в сърцевината на нашата дейност около тези избори. Дори смятам, че изкуственото привличане на вниманието на всички, включително и на обществеността върху този проблем, едва ли ще допринесе за спокойната атмосфера на нашия дебат. Но от друга страна, аз съм готов да действително да помислим дали да не включим в дневния ред темата в най-широк план. Със сигурност в някакъв момент можем да се обърнем към председателя на СЕМ или към други представители на съответни структури, но да ги привикваме тук, първо трябва да ви призная, че това отново ме връща към призива да не си представяме, че сме на парламентарен контрол. Нека този тип поведение да го избегнем, за да не торпилираме работата на борда, и нека да не използваме борда за лансиране на специфични политико-идеологически или всякакви други тези, идеологеми и така нататък. Нека да бъдем в максимална степен конструктивни, да нямаме позиции, които са изцяло функция от това, че някой ни слуша, защото сме избрали формулата на прозрачност на тези заседания. Разбира се, ако такъв проблем наистина в един момент се обединим всички, че има,
трябва да помислим по какъв начин го адресираме, как се обръщаме, може и писмено да се обърнем към съответните институции, за да заострим тяхното внимание, да предизвикаме по-голяма бдителност към подобен тип говорене. Аз съм напълно съгласен с вас, че и от едни, и от други понякога се допуска този тип, бих казал, безобразно говорене, което без значение дали е от една или от друга група, това е абсолютно неприемливо. Но ако ние започнем да се въртим около така единствена ос, на тематична ос, и тя е етническа, очевидно е, че ще разводним дебата в този формат. Имате ли... Да, заповядайте. Вземам акт от предложението, току-що направено и от вашите думи, и за бъдещия дневен ред, че бихме могли да включим в един по-широк план послание, което бордът отправя за толерантност. Толерантност, търпимост, уважение, недопускане езика на омраза. Просто като едно послание ние сме в позиция да го отправим към цялото общество. И с това мисля, че ще включим направеното предложение в дневния. Категорично удачно това. Да, заповядайте. Аз имам три предложения за обсъждане в следващото заседание. Дали не бихме могли да обсъдим заедно с координатора на междуведомственото звено за противодействие на престъпления срещу избирателните права. Това звено, което е формирано като своеобразен щаб между ДАНС, МВР и прокуратурата. Да. Дали е възможно в следващото заседание да обсъдим взаимодействието с гражданите и гражданските организации, това звено, защото е много важно гражданите да знаят с определена степен на предвидимост как взаимодействат с правоохранителните органи, как подават сигнали, какво да очакват като срокове, като реакции, защото е ясно, че срещу тези престъпления няма как да се борим, ако обществото няма ясна идея какво институциите смятат да направят, как смятат да го направят и как да взаимодействат. В този смисъл аз мисля, че това би било добра възможност да се обсъдят. Можете ли да го формулирате по-сбито? Обсъждане на взаимодействието между структури на гражданското общество и гражданите и звеното за противодействие и преследване на престъпления срещу избирателните права. А бихте ли желала да има представител на звеното? Да. Значи това трябва да го има координатор, представител от Върховна касационна прокуратура. Това е едното ми предложение. Ако може да каже и другите... В такъв случай ще поканим отново господин Крен Георгиев, ако той... С удоволствие трябва да поканим и извън председателя на ДАНС, защото ние сме трима. Те са трима. Прокуратурата ДАНС. Добре, добре. На мен ми изглежда изключително така добро това предложение. Това е едната идея за взаимодействие, защото съм убедена, че всички ще могат да споделят вече впечатление и по някакъв начин да се мисли по отношение на превенцията по отношение на тези престъпления. Втората идея е, аз мога да я разпратя и до всички, да се спрем малко по-детайлно на информационно-разяснителната кампания за избирателите. Кога започва, как започва, какво се предвижда да се случи. Ние имаме някои идеи в тази посока. Например, че би могло тя да се обогати с малко повече информация за това какво се случва с гласа на избирателя, след като той пусне фурната, за да се разсеят всички градски легенди, какво става с един глас, когато той попадне във фурната. До сега не е полагано достатъчно така усилия от страна на българските институции да разяснят самата технология и да изчистят от нея тези мистични елементи, как някой натиска едно копче и нещо се случва или не се случва. Това в рамките на кампанията би могло да стане през информационните клипове, така че имаме идея в тази посока и може би се струва да се осмисли дори като послание, което всички ние отправяме. Вие по-подробно ще изложите, когато я обсъдим като елемент от дневния ред. И третия елемент от предложението ви? Това е темата. И третата тема е обсъждане с главна дирекция ГРАО на вече възникнали проблеми, свързани с подписките на партиите и многото запитвания, които също ние получаваме от граждани,
как могат да защитят своите права при злоупотреба с лични данни на базата на това, което партиите вече са депозирали като подписки и това, че хората настояват правата им да бъдат гарантирани, да могат да предявят свои искания към субекти, които са злоупотребили с техните данни. Това са ми предложенията. Тоест имаме три адресата, ГРАО, ЦИК и звеното за противодействие. Аз лично не виждам, това е мое мнение, което споделям в такъв лично качество, аз не виждам никакво основание да не приемам и трите предложения. Заповядайте. Тъй като представител на ГРАО в момента присъства, това съм аз, Иван Гетов, който е директор на дирекцията, само ще вметна, че по отношение на защитата на правата на участващите в подписките подкрепа на определена партия, ГРАО не може да даде становище. Ние, както знаете, сме ангажирани единствено и само с проверката и с констатациите. Фактите вече са изнесени, резултатите са ясни, но вече от тук нататък има закон, има и комисия за защита на личните данни, има Централна избирателна комисия, която съхранява подписките при себе си. Оттам нататък въпросът има, че трябва да се преадресира. След като става дума. Виждам, че всички са много нетърпеливи да започна дебат по същество. Не, нека институциите да нямат такава резистентност. Аз ще изясня въпроса и ще решим кой е адресата, защото действително има много голямо напрежение в тази посока. Отговорите, ние свършихме работата, подписките са върнати и така нататък, нито повишават доверието в изборния процес, нито решават проблемите на хората. ЦИК има вече такива запитвания, предполагам и към вас има такива запитвания. Това, че проблем има, така че ние заедно трябва да го обсъдим най-малкото, което е. Да. Само да вметна, да, сигурно има такива въпроси, към нас няма, към ЦИК сигурно има, защото хората знаят, че към нас няма логика да ги отправят. Така че аз съм съгласен, че въпросът явно стои на дневен ред, но искам само да конкретизирам къде трябва да се адресират въпросите, защото просто правилното им насочване ще породи правилен отговор. Господин Гетов, аз наистина предлагам да не влизаме в момента в дебата. Ние, колеги, единственото, което обсъждаме, са точките от дневния ред. Разбирам вашето нетърпение да влезете в същината на нещата, но ви моля наистина да се концентрираме върху това, което трябва да бележи края на това заседание, което по всяка вероятност някои вече намират за отекчително. Господин професор, заповядайте. Първо предлагам навсякъде думата провеждам да стане произвеждам за изборите. Това е съвсем формална забележка, но това е административно производство, прието е. И просто да бъдем точни, няма никакъв проблем. Това е второ, предлагам от сега колегите, които си изказват от този момент, само ако имат конкретно предложение за промяна на някаква точка. За да приключим с тези точки просто. Значи, ако предлагате нещо да променим, ето аз предлагам конкретно нещо, едно из, всичката из да се сложи там някъде, в противен случай да преминем към приемане на тия правила. Благодаря. Добре. Значи, нека да, колеги, можем ли да се обединим около извода, че сме приели тези фамозни правила и от тук нататък започваме да работим по същество на основата на това, че председателя ни на следващото заседание професор Друмева ще се постарае да ни модерира в контекста на този дневен ред, който уточнихме за следващата ни среща. Заповядайте. Елиса Николова, в качеството си на експерт към Българското сдружение за честни избори и граждански права. Благодаря за поканата. Радвам се да бъда в обкръжението на толкова интелигентни, така отдадени хора за изборите. И бих искала само да добавя, ако е възможно, тъй като в качеството си на експерт в момента все пак трябва с ръководството на БСЧ така да координирам, ако може някоя точка за дневния ред директно на госпожа Друмева да ви контактнем и просто, нали, да включиме. Предполагам, че не е проблем, защото няма смисъл в момента да дебатираме, все пак може би трябва и да го да обсъдим. Няма никакво съмнение, нали, такава ще бъде и формата по-нататък, като се работи. Да. Друг въпрос е, че ние на следващото заседание едва ли всички теми ще можем да обхванем. Някои от тях вероятно ще останат за по-нататък. И това е в продължение на казаното. Как ще се свързваме помежду си? Аз ще оставя моя имейл адрес. Секретарията е за това. Как да комуникираме по-лесно?
Аз предлагам секретарията да вземе координатите на всеки един от вас, на тези координати, които той желая да предостави, разбира се. Те да бъдат разменени чрез секретарията и оттам нататък да пристъпваме директно към работа. Ако нямате нищо против, колеги, нека да приключим това заседание с един мой последен призив. Ясно, че това е първо заседание. Бяхме много разточителни, бяхме така много разговорливи по теми, които не непременно имат 100% пряко отношение към това ниво на ефективност в работата ни, което очакват от нас българите. Нека следващия път по един по-структуриран, по-организиран начин да пристъпим директно към темите. Започваме с един така ясен, бърз доклад за това, което ние сме направили. Ако е възможно, разбира се, и се прецени, че това е подходящо от страна на ЦИК да ни се кажат няколко неща само в рамките на това, което те желаят, и оттам нататък да почваме по темите. Благодаря ви много за това първо заседание и ви желая всичко добро. До следващия път.